Така, кое е момичето от снимката? Вчера получих сигурно над 50 коментара да кажа кое е това момиче и сега трябва да направим разследване. Заподозрявам номер едно Симона от Alpha Music. Същия цвят коса, същата дължина. Ето тук пак виждаме дългата червена коса. Заподозрявам номер 2, Андрей Бошков. Ето вижте, той тук е на опашка, което значи, че косата му със сигурност е много дълга. На предишната снимка изглежда много рижав, но ето тук, където се среща с Галена, виждаме, че всъщност косата му е точно такъв червеникав цвят, какъвто е и на оригиналната снимка. Ето и тук, където е облечен като балерина, също може да видим косата колко му е дълга и как е червеникава. Третия заподозрян е Яница, но според мен това твърдение е твърде пресилено и мисля да го оставим така. Цвета съвпада, но всичко останало е леща. Родео излиза на 20 април точно в 10:00 в The Boxing Antelope. А вие кажете според вас, кое е това момиче?